Кои са недостатъците на работното място? Често задавам въпрос. Какво лошо има в това да си намериш работа, да работиш здраво, да пестиш пари, да си купиш къща, да се освободиш от дълговете и да инвестираш дългосрочно, добре диверсифицирано портфолио от акции, облигации или взаимни фондове? Кратък отговор. Лошото са данъците. По-дълъг отговор. Колкото по-здраво работите, толкова повече пари ще печелите и толкова по-голям процент ще плащате за данъци. За усилено работещите наемни служители няма данъчни облекчения. Основният начин да плащате по-малко данъци е като работите по-малко. Ако искате да печелите повече и да плащате по-малко данъци, трябва да промените типа доходи, за който работите. Обяснение. Съществуват три типа данъци за следните типове доходи. Първо, припечелене или обикновени доходи. Най-високо облаганите с данъци доходи. Второ, доходи от портфолио. Доходите с втората по големина данъци. И трето, пасивни доходи. Доходите облагани с най-ниски и дори никакви данъци. Припечелени доходи. Хората, които работят за някой Н или за себе си квадрант С, работят за припечелени доходи. Хората, които пестят пари, карат спестяванията си да работят за припечелени доходи. Хората, които се освобождават от дългове, плащат дълговете си с припечелени доходи. Хората, които си купуват къща, плащат за нея с припечелени доходи. Хората, които имат традиционен пенсионен план, като 401k в Америка, карат парите си за пенсия да работят за припечелени доходи. Разбирате ли какво имам предвид? Хората, които следват финансовият тренинг на кучето на Павлов, да си намерят работа, да пестят пари, да си купят къща, да се освободят от дългове и да инвестират в традиционни пенсионни планове, плащат най-високите данъци, дори за тях да работят собствените им пари. Повторение на разгледан по-рано в тази глава материал. Първо, колкото повече работите за пари, толкова повече плащате за данъци. Второ, колкото повече парите ви работят за вас, толкова по-малко плащате за данъци. Трето, колкото повече парите на другите работят за вас, толкова по-малко плащате за данъци. Всъщност, възможно е дори да не плащате нищо, нула за данъци. Без финансово образование, повечето хора работят за припечелени доходи. И същото правят парите им с спестовните сметки и традиционните пенсионни планове. Те плащат възможно най-големите данъци върху своя труд и своите пари. При малко финансово образование, поне парите им, спестяване и пенсионен план, биха могли да работят за доходи от портфолио или пасивни доходи, които се облагат с по-малки данъци. Професионален отговор от Том Уилрайт. Има причина данъчните закони да възнаграждават тези, които карат своите пари и парите на другите хора да работят за тях. Така е просто защото това са хората, които инвестират директно в икономиката. Държавата иска да инвестираме в икономиката, за да създаваме работни места, жилища и възможности за другите. Чрез малко финансово образование всеки може да научи как да кара данъчните закони да работят в негова полза. Не говорим за случайни пропуски в закона. Това са умишлено създадени ползи за собствениците на бизнес и инвеститорите. Доходи от портфолио. Доходите от портфолио в повечето случаи са известни в света на инвестирането като печалба от надценката. Обикновено печалба от надценката се осъществява, когато купувате на ниска цена и продавате на висока. На фондовия пазар човек може да купува на ниска цена и да продава на висока цена, известно също като къса продажба, и да осъществи печалба от надценката. Повечето хора, които инвестират, се интересуват от печалбата от надценката, но инвестирането заради печалба от надценката всъщност не е инвестиране. Технически това е трейдинг. Затова и данъчният му статус е различен. Трейдинг е купуването на нещо с цел да бъде продадено. Трейдерите не искат това, което купуват. Те не се различават от собственика на магазин за облекло, например, който купува дрехи по цени на едро и продава същите дрехи по цени на дребно. Затова повечето трейдери са в квадрант С и се облагат с данъци като такива. Докато се надуваше балонът на недвижимото имущество, повечето от онези, които купуваха недвижими имоти с цел да ги продадат бързо заради печалба от надценката, се мислеха за инвеститори.
Но в действителност бяха трейдери на недвижимо имущество. Купуваха на ниски цени, понякога ремонтираха имота и го продаваха на някой по-голям глупак. Заради тях, на истинските инвеститори в недвижимото имущество им излезе лошо име. Така те само предизвикаха движение на цените на имотите все нагоре. Мътиха водата и вдигаха голям шум, колко много печелят, привличайки при този процес към пазара по-големи глупаци от себе си. Проблемът идваше оттам, че се стремяха към печалба от надценката, т.е. доходи от портфолио. Както изяснихме в първа глава, залагането на печалбата от надценката е вид хазарт. В върховия период на пазара между 2006 и 2007 година много касиери в супермаркети започнаха смело да купуват и да продават имоти. Днес сме в криза, просто защото хората не правят разлика между печалба от надценката и паричен поток, както е известен в света на инвестирането. Или доходи от портфолио и пасивни доходи, както са известни в счетоводството. Финансово образование – дефиниции. Свят на инвестициите. Счетоводен свят. Печалба от надценката е равно на доходи от портфолио. Паричен поток е равно на пасивни доходи. С ким инвестираме 90% от времето си за парични потоци, известни също като пасивни доходи. Когато инвестираме за печалбата от надценката, т.е. доходи от портфолио, ние сме особено предпазливи, защото знаем, че това е хазарт. Ако сте играли потоци пари, може би сте забелязали, че възможностите за инвестиране варират между сделки за печалба от надценката и за генериране на потоци пари. Умният инвеститор знае каква е разликата, а тя се дължи не само на риска, а и на данъците. Много важен урок. Човекът с финансов IQ знае как да преобразува различни доходи за максимална данъчна ефективност. Например, преобразува припечелените доходи в доходи от портфолио или пасивни доходи. За жалост, наемните работници обикновено работят за припечелени доходи и после пестят за още припечелени доходи. Може да са високо образовани, но да не знаят, че има разлика между доходите, нито как да преобразуват доходи. Повечето трейдери, т.е. хора, които купуват и продават акции или недвижимо имущество, най-често преобразуват доходите от портфолио в още доходи от портфолио. Печалба от надценката. И затова никога не могат да избягат от данъчните правила. Преобразуването на доходите беше много важен урок, на който богатият татко ни научи двамата със сина си. Ето защо бяха важни за него реалните му зелени къщи и червени хотели. Именно, посредством инвестирането си в недвижимо имущество, той преобразуваше припечелените си доходи в доходи от портфолио или пасивни доходи. Чрез бизнеса и инвестициите си, той преобразуваше облагаемите си доходи в необлагаеми. Бедният татко, който имаше докторска степен, но нямаше финансово образование, работеше все повече и повече за облагаеми доходи и после пестеше и инвестираше за още облагаеми доходи. Също така мислеше, че да се играе монополи е губене на време и че вместо това би трябвало да си пиша домашните, за да мога после да си намеря хубава работа и също като него да работя и пестя за припечелени доходи. Много важен и вплетен неуловимо в играта потоци пари е урокът как да превръщаме припечелените доходи в доходи от портфолио или пасивни доходи. Следващия път, като играете потоци пари, обърнете внимание на преобразуването на доходите. Мнозина пропускат този важен урок. Инвестиране в реалния живот. В реалния живот, по време на лудостта на изкуствено надутия сапунен мехур на недвижимото имущество, спечелихме много пари, инвестирайки както заради потоци пари, така и заради печалбата от надценката в един проект. Той беше за около 400 единици в Скотсдейл, Аризона, благоденстващ град близо до Феникс. Жилищни блокове бяха превърнати в кооперации. С ким поехме дълбоко въздух, огледахме безумието на пазара и планирахме изходната си стратегия. Продажба на 400 апартамента в жилищни кооперации. Ние не обичаме да инвестираме в кооперации и затова планирахме в крайна сметка да се отървем от тях. Заедно с 6 други инвеститори инвестирахме по $100,000. Събрахме голяма сума чрез банкови заеми
Реновирахме жилищните сгради с много боя и озеленяване на около и продадохме проекта след една година. Пазарът на недвижимо имущество беше толкова активен, че хората буквално се редяха на опашки, за да купуват тези апартаменти с добра цена с чудесно местоположение. С Ким си върнахме вложените $100,000 и спечелихме малко повече от $1 милион за една година. Когато проектът беше продаден и с помощта на планиращ данъците експерт, вложихме този милион в 1031 размяна, както е известна, което означава, че не платихме никакви данъци и инвестирахме въпросния милион заради печалбата от надценката. Тоест, доходи от портфолио в жилищна сграда с 400 апартамента в Тусон, Аризона. Тези $1 милион бяха свободни пари, необлагаеми с данъци и днес 400 апартамента генерират паричен поток, който в по-голямата си част е необлагаем, защото е пасивен доход от недвижимо имущество. Технически с Ким притежаваме жилищен блок с 400 апартамента безплатно. И всеки месец той ни носи пасивни доходи, за които не ни удържа данъци. Когато пазарът на недвижимо имущество се срина, ние увеличихме наемите, защото повечето хора наемаха под наем, вместо да купуват. Разбира се, бяхме се уверили, че в региона има стабилни работни места, защото недвижимото имущество е толкова ценно, колкото са ценни работните места в района. Следващата глава, посветена на несправедливото преимущество на дълга, ще обясня как се върнахме тези $1 милион, също без да плащаме данъци. С други думи, нашите $1 милион не бяха върнати и ние с Ким ги вложихме веднага в друг проект. Целият ни проект за 400 апартамента ни излезе напълно безплатно, просто защото използваме дълга, за да си върнем парите. Макар жилищния блок от 400 апартамента да ни излезе безплатно, ние получаваме от него $8,000 месечно. Също почти напълно необлагаеми. $8,000 на месец не е кой знае какво, но се равнява на месечна работна заплата от $12,000 преди облагането и с данъци. Отново ще ви помоля да не забравяте, че не пиша всичко това за да се хваля, защото самохвалството не е стилно. Пиша единствено, за да обясня какво правим и да вдъхновя поне част от вас да повишават финансовата си образованост. Освен това, не сме започнали от това ниво. И Ким, и партньорът ни Кен, и аз започнахме от малко, но мечтите ни бяха големи. И ние, като богатия татко, непрестанно учим и печелим. Ключът е в финансовото образование и опита в реалния живот. Не възнамеряваме да спираме. Защо да спираме на този етап от развитието си? Животът е прекалено забавен, за да постъпим така. Защо не акции, облигации или взаимни фондове? Една от причините принципно да избягваме акциите е, че недвижимото имущество е много лесно. На всичкото отгоре, данъчните закони и използването на дълга като леваридж са различни. Друга причина, за която ще говоря повече в главата за риска, е, че има по-голям контрол над движимото имущество, отколкото върху акциите. Това означава ли, че не трябва да инвестирате в книжни активи като акции, облигации, взаимни фондове и борсово търгувани фондове? Отговорът е не. Ако харесвате книжните активи, станете възможно най-добрият инвеститор в книжни активи. Компанията Богат татко прави курсове на тема книжни активи, защото това е важен клас активи. Проблемът при тях е контролът върху риска. Щом човек се научи как да контролира риска, книжните активи могат да се превърнат в чудесен начин за подсигуряване на богатство за цял живот. Аз лично съм ходил и продължавам да ходя на курсове за книжни активи. Правя го, защото принципите на инвестиране са същите, което означава, че са приложими за всички активи. Именно посредством курсовете за книжни активи, особено техническия анализ и трейдинг на опции, научих как да бъда по-добър бизнесмен, инвеститор в недвижимо имущество и прогностик на бъдещето. Недостатък на хартиените активи в Съединените щати е невъзможността да бъде отложено плащането на данъците върху печалбата от надценката от ценни книжа. Преди години беше възможно да се направи 1031 размяна на акции и да се отлага плащането на данъци върху печалбата от надценката. Данъчните вратички бяха затворени за книжните активи, но оставени отворени за американските инвеститори в недвижимо имущество. Професионален отговор от Том Уилрайт.
През 1986 година, когато работех в Националната данъчна служба на голяма счетоводна фирма в град Вашингтон, Конгресът реши да промени това правило и да позволи само на инвеститорите в недвижимо имущество и на бизнесмените да избягват плащането на данъци чрез размяна 1031. От тогава инвеститорите в книжни активи не се радват на същите предимства, като инвеститорите в недвижимо имущество и собствениците на бизнес. За инвеститорите в взаимни фондове е възможно да трябва да плащат данък след година, когато цената на взаимният фонд падне. Това е значителен недостатък. Пасивни доходи. Целта на Ким и моята винаги са паричните потоци, известни също като пасивни доходи. И именно заради това нарекохме играта си потоци пари. За нас осигуряването на парични потоци за цял живот е равносилно на финансова свобода. Пасивните доходи ни позволиха да се пенсионираме рано и да правим с живота си каквото искаме. Ироничното е, че пасивните доходи са и най-слабо облаганите с данъци от трите вида доходи. Книгата ми "Богат татко, беден татко" е за разликите между активи и пасиви. Повечето хора водят борба за финансово оцеляване, защото смятат пасивите си, като своя дом, автомобил, яхта и покъщнина, за активи. И сякаш това не е достатъчно, ами когато стане дума за инвестиране, те се стремят единствено към печалба от надценката и затова мислят, че собственият им капитал е от значение. С Ким не знаем колко е собственият ни капитал, но знаем какъв паричен поток получаваме всеки месец. Тъй като се стремеше да говори максимално просто заради сина си и мен, богатият татко ни даде следната дефиниция за актив. Активите слагат пари в джоба ви, а пасивите вземат пари от джоба ви. Бях подложен на масирана професионална атака от тъй наречените високообразовани финансови експерти, заради това изключително просто определение. Да, когато видите света през гледната точка на един инвеститор и на данъчните служби, ще проумеете мъдростта в простотата на дефиницията. Ако спестявате пари в банка и инвестирате в традиционен пенсионен план, голяма част от парите ви ще потекат към данъчните служби. Плащаните от вас данъци са пасивни доходи за държавата. Защо да не инвестирате в това, в което държавата иска да инвестирате и така да карате държавата да ви дава пари? За мен това е умната постъпка. С Ким стигаме до крайности в това отношение. Тъй като паричният ни поток надхвърля нашите разходи, ние инвестираме постоянно, но не в спестявания, акции, облигации, взаимни фондове или традиционни пенсионни планове. Според нас няма смисъл да получаваме пари от държавата и после да ги върнем. С Ким не спестяваме пари. Тъй като правителствата по света печатат милиарди фалшиви долари, защо да спестяваме долари? Вместо пари, ние спестяваме злато и сребро в пенсионен план род IRA, защото печалбата от надценката в резултат на растящата цена на златото и среброто се увеличава без да бъде облагана с данъци. Повтарям, защото печалбата от надценката в резултат на растящата цена на златото и среброто се увеличава без да бъде облагана с данъци. В следващата глава ще научите как се здобихме с парите за инвестиране. За сега ще обясня, че ние не спестяваме пари поради две причини. Първата е, че поради печатането на пари от държавите, стойността на парите пада от години. Това е известно още като инфлация. Причина номер две е, че лихвата от спестяванията се облага с данък като припечелен доход. Професионален отговор от Том Уилрайт. Данъчните закони на повечето развити страни заемат хиляди страници. И само няколко от всички тези страници са посветени на увеличаване на доходите. В Съединените американски щати само един ред повдига тази тема. И той гласи, че всички доходи се облагат с данъци, освен ако законът казва друго яче. И само няколко стотин страници обясняват как да използвате пенсионния план, за да си спестите данъци. Повечето от хилядите страници на данъчния закон са посветени на постоянното редуциране на данъците чрез облекчения за бизнеса и инвестирането, кредитите и специални данъчни проценти. Често задавам въпрос. От гледна точка на данъчния закон, какво точно не е както трябва с традиционни пенсионни планове, да речем като 401K в Съединените щати? Кратък отговор.
Пенсионният план в Съединените щати е за хората, които планират да бъдат бедни след като се пенсионират. Ето защо финансовите плановници казват, доходите ви ще намалеят като се пенсионирате. Това е това е тяхната причина да оправдаят данъчните проценти като за припечелени доходи след пенсионирането на човека. Финансовият им план е да планирате да печелите по-малко след като се пенсионирате. И тъй като ще печелите по-малко, ще попаднете в категория с по-ниски данъци. Планът им не е за хората, които планират да станат по-богати като се пенсионират. Професионален отговор от Том Уилрайт. Традиционният пенсионен план намалява данъците за спестяванията ви днес и после, когато се пенсионирате, облага с данъци всичко, което теглите от пенсионния си план. Звучи добре, нали? Нищо подобно. Поради три причини. Първо, ако възнамерявате и като се пенсионирате да живеете толкова добре, както докато сте работили, а това означава доходите ви да бъдат същите като сега, тогава вероятно ще попаднете в по-висока данъчна категория, като се пенсионирате. Става така, защото тогава няма да получавате данъчни облекчения за своя бизнес, за ипотечния си кредит и за хората, които издържате. Вероятно вече ще са пораснали и ще са създали свой дом. Второ, възможно е пасивните ви доходи или доходите от портфолио да са се преобразували в обикновени припечелени доходи. Имайте предвид, че ако инвестирате в акции извън пенсионния план, ще плащате по-ниски проценти за печалбите си от надценката. Но ако инвестирате в рамките на пенсионен план, ще плащате най-високите данъци за обикновени доходи. Трето и най-важно. Вие се отказвате в голяма степен от контрола си над своите пари, когато са в пенсионен план. Можете да инвестирате само в определени видове инвестиции, предимно взаимни фондове. И вашият работодател и държавата ви казват кога можете да си изтеглите от него парите и да ги използвате. Аз бях като другите данъчни съветници, които казват на хората да увеличават максимално пенсионните си фондове. Но само докато осъзнах колко е нелепо да отлагаш плащането на данъците до момент, когато ще попаднеш в категория с по-високи данъци. След като съществуват хиляди начини да редуцирате данъците си в квадрант Б и И, без да се налага да плащате каквото и да било на държавата. Често задавам въпрос. Недвижимото имущество единственият клас активи с данъчни предимства ли е? Кратък отговор. Държавата предлага много планове с данъчни стимули. Ние с Ким участваме само в стимулиращи проекти, които познаваме и разбираме. Професионален отговор от Том Уилрайт. В повечето активни инвестиции, според данъчния закон, се включва някакъв стимул. Това включва инвестициите в сондажи за петрол и газ, дървен материал, земеделие, екологично чиста енергия и всеки бизнес. Ако искате наистина да разберете къде Конгресът би искал да вложите парите си, огледайте данъчния закон. Най-вероятно ще откриете данъчни облекчения за всичко, за което би му допаднало да си похарчите парите. Често задавам въпрос. В какви други инвестиции, даващи данъчни предимства, участвате? Кратък отговор. В петролни и газови сондажи. Обяснение. През 1966 година, на 19 години, бях младши офицер на борда на танкери на Standard Oil, пътуващи покрай Калифорнийското крайбрежие. Тогава възникна интересът ми към петрола. През 70-те години работих за независим инвестиционен банкер, който подготвяше пакети, осигуряващи данъчна защита във връзка с петрола и газа и ги продаваше на богати клиенти. Днес с Ким продължаваме да инвестираме в проекти, свързани с петрола и газа. Не инвестираме в акции или взаимни фондове на петролни компании като British Petroleum или Exxon, инвестираме в дружества за търсене и преработка на нефт, което означава, че партнираме с петролни предприемачи в конкретни проекти, предимно в Тексас, Оклахома и Луизиана, където са разположени много от жилищните ни блокове или блокове. Ако проектът се увенчае с успех, получаваме процент от приходите от продажбата на петрола и природният газ, т.е. парични потоци с данъчни предимства. Петролът и природният газ са задължително условия за транспорта, храната, отоплението, пластмасите и изкуствените торове.
Ако огледате кухнята си, ще установите, че нефтът се използва навсякъде, дори за храната, която ядем. Държавата предлага огромни данъчни стимули, защото нефтените сондажи са много рискови, а нефтът е задължително условие за живота, икономиката и стандарта ни на живота. Инвестиране в реалния живот. Често задавам въпрос. Какво направихте с 100 000 долара, които получихте обратно от проекта ви с кооперацията с 400 апартамента в Скотсдейл, Аризона? Кратък отговор. Инвестирахме ги в свързан с нефта и газа проект в Тексас. Обяснение. Както винаги и тук целта ни бяха паричните потоци и данъчните предимства. Хубавото в някои дружества, свързани с петрола и природния газ е ВНИ или възвръщаемостта на инвестицията. В момента, в който с Ким инвестирахме нашите 100 000 долара в тексаския проект, получихме данъчно облегчение от 70%. При 40% данък върху припечелените ми доходи. Това се равняваше на връщането на 28 000 долара. Това са гарантирани 28% възвръщаемост на инвестицията през първата година. Пари, които държавата технически ми връща, защото иска да инвестирам в петрол. Споменавам тази възвръщаемост от 28 000 долара върху инвестицията ми от 100 000 долара, защото и до сега ми се обаждат непрекъснато, особено фондови брокери с предложения от рода на: мога да ви осигуря 10% възвръщаемост. Но защо бих искал 10% възвръщаемост в вид на печалба от надценката при такъв голям пазарен риск? Предпочитам гарантирана възвръщаемост 28% от държавата в реален паричен поток. Вместо да трябва да играя на комар, като залагам на евентуална възвръщаемост във вид на печалба от надценката. Ето как изглежда транзакцията във вид на финансов отчет. Отчет за приходите и разходите. В подколонка разходи имаме данъци, които преминават през държавата. Приходи 28 000 долара. В такъв случай баланс, активи 100 000 долара, пасиви няма. Ако открием нефт и това ако е реално ако, поради което опитът в петролната индустрия е съществен, финансовият отчет изглежда така. Отчет за приходите и разходите. Активи 100 000 долара. Пасиви 0. Приходи 5 000 долара месечно пасивен доход. Без разходи. За улеснение да приемем, че приходите ми от кладенеца възлизат на 5000 долара месечно. Приходите ще варират в зависимост от производството и цените на петрола и газа. На тези доходи от 5000 долара се дава данъчно облегчение 20%, което означава, че плащам данък върху 4000 долара вместо 5000. Ако бях спечелил 5000 долара в квадрант Н или С, щях да платя данък върху цялата сума от 5000 долара. За мен е по-разумно да влагам средства в този тип инвестиция, съпроводена с данъчно облегчение, отколкото в пенсионния си план в продължение на 40 години, като купувам, задържам и се моля да разполагам с достатъчно пари, за да ми стигнат докато съм жив. Крайни цели. С Ким имаме следните 5 цели. Първо, искаме си парите обратно. При 5000 долара месечно или 60 000 долара годишно, плюс 28 000 долара възстановени данъци, ние си връщаме 100 000 долара за малко повече от година. Опитайте да го постигнете с пенсионния план. Ако цената на петрола е висока, както когато достигна 140 долара барела, си връщаме парите по-бързо. 2. Прехвърляме парите си в друга инвестиция. 3. Искаме паричен поток за цял живот. Животът на един кладенец варира между 1 и 60 години. Ето защо е толкова важно, преди да инвестираш, да избереш добре кладенеца и този, който го разработва. 4. Искаме допълнителни кладенци. Когато някъде бъде открит петрол, често има още възможности за намиране на петрол в същия регион. Когато знаеш къде да сондираш, намалява рискът от пробиването на сухи дупки, което също се случва. Пробиването на суха дупка означава, че си губим парите, но пак получаваме това данъчно приспадане от 28%. Ако обаче успеем в даден район, продължаваме да сондираме там. 5. Всяка година искаме още приходи. Всяка година паричният ни поток нараства при по-нисък данъчен процент. Независимо дали работим. Едно предупреждение.
Сондажите за петрол са изключително рисковано начинание и затова подобни инвестиции по закон са достъпни само за акредитирани инвеститори, които имат парите и знанията. Големият риск не идва от самият петрол, а от предприемачът, който прави сондажите за него. Дори успешно сондиращите пробиват и сухи дупки. Ако нямате нужно образование или пари, най-добре е да не инвестирате в дружества, правещи сондажи за нефт. За вас е по-безопасно да инвестирате в акции на петролни компании като British Petroleum и Exxon. Бихте могли да ги закупите чрез брокера си. Като инвестирате в акции на нефтопреработвателни компании, може да постигнете печалба от надценката и парични потоци, но не и данъчни предимства. Често задавам въпрос. Какво ще кажете за опазването на околната среда и за глобалното затопляне? Отговор и обяснение. Чувам този въпрос непрекъснато и отговорът ми е: аз също съм загрижен за околната среда. Ето защо инвестирам част от парите, които печеля чрез инвестициите си в компании за алтернативни горива и енергии. Направил съм значителна инвестиция в една малка компания за използване на слънчевата енергия. След като видях избухването на атомна бомба със собствените си очи като дете, аз съм срещу ядрената енергия, защото ядрените отпадъци вредят хилядолетия наред. Уверен съм, че през следващите 5 години някой ще открие алтернатива на изкопаемите горива и атомната енергия. Когато това стане, светът ще се промени драстично, така както бе променен драстично от интернет. Независимо какви са възгледите във връзка с нефта и околната среда, не забравяйте, че цивилизацията се нуждае от енергия. За да продължи цивилизацията да расте, имаме нужда от по-евтина и по-чиста алтернативна енергия. Ако не бъдат разработени алтернативни източници на енергия, цивилизацията ще тръгне назад. Ето защо инвестирам в петрол и в алтернативни горива. Заключителни коментари. Данъците са обемна тема. Те са също така най-големия ви разход. В резултат на настоящата финансова криза, те ще трябва да се увеличат. Ето защо познаването на данъците е толкова важна част от финансовото образование. Запомнете, че данъчните закони са написани за конкретни квадранти, а не професии. Затова съветът учи за да намериш работа или да станеш лекар е лош съвет от данъчна гледна точка. Ако желае да си намали данъците, често се налага човек да смени квадрантите или да добави квадранти. По-важно от данъците е доколко щастливи се чувствате в квадранта, в който сте. С други думи, промяна на квадранта само заради данъците не е добра идея. Ако сте щастливи и успяващи в квадрант Н или С, останете си там и намерете начин да печелите повече пари, въпреки че ще плащате повече данъци. В следващите глави ще обясня как човек може да остане в квадрант Н и С, но да се научи да бъде инвеститор в квадрант И. Преди да предприемете каквото и да било относно данъците, винаги търсете компетентен съвет от данъчен специалист. В заключение ще напомня, че не всички данъчни съветници са еднакви. Повечето са в квадрант Н и С и мислят като счетоводители в квадрант Н и С. С други думи, внимавайте от кого получавате данъчни съвети, дори да е счетоводител или адвокат. Некомпетентният, ленив, арогантен или корумпиран счетоводител или адвокат може да ви струва много пари. Знам го от личен опит. Не е достатъчно да си бил отличен ученик и студент, за да бъдеш компетентен или почтен в реалния живот. Професионален отговор от Том Уилрайт. Данъците са част от живота. Въпросът е дали ще използвате данъчния закон, за да ги направите по-незначителна част от живота си, или няма да направите нищо и ще ги оставите да бъдат огромен разход. Като съчетават разумното изучаване на действието на данъчния закон с по-доброто данъчно планиране от компетентен данъчен съветник, който е наясно с законите, повечето предприемачи и инвеститори са в състояние да редуцират перманентно данъците си от 10 до 40%. А спестените от данъци пари могат да се използват за инвестиране и изграждане на вашето богатство. Затова не чакайте, предприемете нужните действия незабавно и научете как може да намалите данъците си. Финален въпрос. Често задавам въпрос. Но какво ще се получи, ако всички станат Б и И?
Кой ще плаща данъци? Кратък отговор. Макар да е възможно, това е твърде невероятно. Обяснение. Много по-лесно е да бъдеш Н или С, който работи, пести и инвестира за препечелени доходи, които се облагат с най-високи данъци. Трета глава. Несправедливо предимство номер 3. Дълг. През 1971 година президентът Никсън извади американския долар от златния стандарт. Резултатът. Спестяващите загубиха, а длъжниците спечелиха. Често задавам въпрос. Защо спестяващите загубиха? Кратък отговор. Защото през 1971 година американските долари престанаха да бъдат истински пари. А когато държавата печата много фалшиви пари, спестяванията губят стойността си. Често задавам въпрос. Колко пари печатат САЩ? Кратък отговор. Много. По-дълъг отговор. През 2010 година националният дълг на САЩ възлизаше на 13 милиарда долара. Неконсолидираният дълг надхвърляше 107 милиарда и растеше. През 2010 американското правителство печаташе почти 1 милиард долара на ден и количеството продължава да расте. Колко е 1 милиард? Да речем, че човек работи за 10 долара на час. Това означава, че брутната му печалба за 8 часа работа се равнява на 80 долара. Повечето хора знаят какво са 80 долара, но нямат представа какво представляват 1 милиард долара. Следващите преобразования може да ни помогнат да добием представа какво е 1 милиард. 1 милиард секунди се равнява на 31,7 години. 1 милиард минути се равнява на 1902,5 години. 1 милиард часа се равнява на 114 155 години, а 1 милиард дни се равнява на 2 милиона 739 726 години. Преди 1 милиард секунди беше 1979 година. Преди 1 милиард минути беше 108 година преди Христа. Преди 1 милиард часа беше каменната ера. Преди 1 милиард дни хората не са съществували. Колко е 1 билион? Според американската система 1 билион се равнява на 1000 милиарда. 1 билион секунди е равен на 32 000 години. 1 билион не се побира в ограничения ми ум. Просто умножете стойностите дадени за милиардите по 1000 и ще откриете, че билионът е отвъд границите на разбирането ни. Аз не мога да си представя 32 000 години или 1 билион секунди. Често задавам въпрос. Как изглежда бъдещето? Кратък отговор. Ще бъдат напечатани още много пари. Обяснение. Разгледайте следващата диаграма и ще видите колко много пари ще бъдат отпечатани в близкото бъдеще. Дефицитът по времето на Обама надхвърли предходните дефицити. 2010 година бюджетен дефицит на САЩ 1,5 билиона долара. 2011 година бюджетен дефицит на САЩ 1,3 билиона долара. Често задавам въпрос. Какво означават тези цифри? Кратък отговор. Ще бъдат напечатани още пари. Често задавам въпрос. Какво означава за мен това? Кратък отговор. По-големи данъци и инфлация. Често задавам въпрос. Може ли да се стигне до срив на американския долар? Кратък отговор. Да, Америка е видяла не един срив на валутата. Джордж Вашингтон пуска континенталната валута, книжни пари, използвани за финансиране на войната за независимост. Доларът на конфедерацията е пуснат от юга за финансиране на гражданската война. Много американски валути са претърпяли срив. Днес щатите печатат пари, за да се бият в Ирак и Афганистан, да ни плащат сметките и да купуват продукти от Китай. Често задавам въпрос. Какво може да направи човек? Кратък отговор. Има два отговора. Първи. Ако финансовото ви образование е ограничено, на ваше място, вместо пари бих спестявал злато и сребро. Бих купувал с всяка заплата по-малко злато и сребро и бих го запазвал. Аз имам запазено от години злато и сребро, когато една унция злато струваше под 300 долара, а среброто беше под 3 долара. Пари
не спестявам. Ако сте финансово начетени, второ, създайте си ваша машина за пари и печатайте свои пари. Разбирай бизнес или квадрантите, които са свързани с това. Често задавам въпрос: как човек може да създаде своя машина за печатане на пари? Това в кавички. Кратък отговор: като използва дълга, за да създава активи. Често задавам въпрос: това не е ли рисковано? Не е ли незаконно? Кратък отговор: може да бъде рисковано. Но точно това иска от нас държавата и поради това е законно. В предишната глава за данъци писах: първо, колкото повече работите за пари, толкова повече плащате данъци. Второ, колкото повече парите ви работят за вас, толкова по-малко плащате за данъци. Трето, колкото повече парите на другите работят за вас, плащате за данъци дори по-малко. Възможно е дори да не плащате нищо. Нула за данъци. Очевидно това изисква по-високо ниво на финансова образованост. Точно това ниво на знание ме вдъхнови да постигна богатия татко. Вероятно, на повечето хора ще им се стори доста странно, че държавата не само иска да правим дългове, но и предлага данъчни стимули, за да задлъжняваме. Малко финансова история ще ви помогне да разберете по-добре връзката между пари и дълг. Финансово образование – история. След 1971 година заработват американските печатници за пари, тъй като държавата започва да използва фалшиви долари, за да плаща разходите и дълговете си. Тъй като Съединените щати използват много нефт, американски долари потичат към Саудитска Арабия, защото цената на петрола започва да расте. И колкото повече расте цената на петрола, толкова повече долари текат към арабския свят. Тези петродолари, както ги наричат, трябва да се намерят дом. Затова потичат към Лондон, защото Лондон разполага с достатъчно големи банки, за да се справи с подобен поток на пари. Веднъж стигнали в Лондон, тези долари отново се нуждаят от дом. Затова потичат към всеки готов да ги вземе назаем. Страните от Латинска Америка с радост го правят и в края на 70-те и началото на 80-те години на 20 век се стига до надуването на сапунения мехур на латиноамериканската икономика, който бързо се спуква и води до кризата с дълговете на Латинска Америка. От Латинска Америка парите потичат към Япония, предизвиквайки възход и после падение през 1989 година. Оттам парите рукват към Мексико, създавайки кризата на мексиканското песо през 1994 година, азиатската криза през 1997 година и кризата с руската рубла през 1998 година. Арогантно американските банкери и Уол Стрит не обръщат внимание на ставащото в останалата част на света, защото не вярват, че търкалящият се сапунен мехур на възход и падение ще засегне Съединените американски щати. По времето на президента Клинтън 1993-2001 американската държава балансира бюджета си и не се налага щатите да вземат заеми. Това е лоша новина за световните банкири, които по това време се нуждаят от нови кандидати за заеми, и то заеми от билиони долари. Намират такива в лицето на Фани Мей и Фреди Мак, които са фирми финансирани от държавата, сектори, нещо като Намират такива в лицето на Фани Мей и Фреди Мак, които са финансирани от държавата сектори, нещо като държавни агенции, изгарящи от желание да вземат заем. Те вземат на заем между 3 и 5 билиона долара от въпросните пари и ги дават на свой ред на заем почти на всеки пожелал да си купи жилище или да рефинансира дома си. Така се поставя началото на балона с недвижимото имущество в Съединените щати. Когато започва разследването на Фани Мей и Фреди Мак и техните изпълнителни директори, те престават да дават назаем тези пари. И на въпросния океан от фалшиви пари отново му се налага да търси дом. В края на 90-те години на 20 век държавни служители като Клинтън и председателя на Федералния резерв Алан Гринспан променят правилата за най-големите банки Goldman Sachs, Банк в Америка и Citigroup, които започват да прибират тези пари. И незабавно се налага да намерят някой, който да вземе парите от ръцете им. Както знаете, парите трябва да не спират да се движат, да текат.
За да помогнат на банките и на Уолл Стрит да задвижат тези пари, брокери на ипотечни кредити, работещи за компании като Countrywide Mortgage, се заеха да издирват всеки пожелал да вземе заем. Те стигнаха до най-бедните квартали в Съединените щати. На милиони, които нямаха работа или кредит, бяха предложени заеми, тъй наречените заеми Ninja – No Income, No Job or Asset. Тоест, без доходи, без работа или актив. И скоро те също изживяваха американската мечта. За нещастие, мнозина в действителност не бяха в състояние да си позволят тази мечта. Мехурът с високорисковите ипотечни кредити се разду до огромен балон. След като тези високорискови ипотечни кредити бяха обработени, големите банки и Уолл Стрит пакетираха тези токсични дългове и ги продадоха като активи. Новите траншове дългове бяха наречени ипотечни облигации MBS – Mortgage Backed Securities, или структурирани облигационни емисии CDO, т.е. производни на високорискови дългове, пакетирани като първокачествени. Най-големите банки и Уолл Стрит продадоха тези токсични дългове като активи на други банки, пенсионни фондове и инвеститори по целия свят. Това бе нещо като да вземеш конска тор, да я парфюмираш, да я разпределиш в нейлонови турбички и да я продадеш като изкуствена тор. Единствената разлика между високорисков заем и конска тор е, че конската тор, използвана правилно, има реална стойност. В първа глава стана дума, че хората с най-доброто финансово образование на света са тези, които спечелиха от тази криза. Те може и да не я причиниха, но се възползваха от нея. Мнозина спечелиха милиони, а някои милиарди, т.е. продължават да се трудят, ринейки конска тор или купувайки я. Дали не усещат миризмата или? И как можа рейтинговата компания на Уорън Бъфет, Moody's, да благослови тази конска тор като първокачествена стока? Докато най-умните особи на света започнаха да разпространяват въпросната финансова конска тор по света, цените по цялата земя растяха и милиони хора се чувстваха богати. Чувстваха се богати, защото цената на дома им се беше увеличила. Тоест, те отново се фокусираха върху печалбата от надценката, тъй като стойността на дома им се бе увеличила. Милиони хора решиха погрешно, че собственият им капитал бе нараснал. В това еуфорично чувство те започнаха да харчат, да теглят като побъркани от кредитните си карти, като плащаха за тях чрез рефинансиране на жилищата си и с общи усилия надуваха мехура, докато придоби размерите на гигантски балон, пълен с горещ въздух. И ми е противно, че както бившият председател на Федералния резерв Гринспан, така и настоящия председател Бернанке твърдят, че не са забелязали най-големия балон, пълен с горещ въздух в историята. Ето някои от коментарите на Бернанке, когато балонът започна да се пръска. 20 октомври 2005 година. Цените на къщите се увеличиха почти с 25% през последните 2 години. Макар спекулативната активност в някои области да нарасна, на държавно ниво тези цени в голяма степен са отражение на силни икономически основи. 15 октомври 2005 година. С оглед на сигурността им, деривативите в по-голямата си част се търгуват между много умели институции и индивиди, силно мотивирани да ги разберат и да ги използват правилно. Отговорността на Федералния резерв е да се увери, че регулираните от него институции разполагат с добри системи и процедури, осигуряващи доброто управление на тяхното портфолио от деривативи, така че да не се поражда риск в институциите. 28 март 2007 година. В тази ситуация обаче влиянието на по-широката икономика и финансови пазари върху проблемите във високорисковия пазар изглежда ще бъде сдържано. Положението с ипотечните кредити на първа категория, използващи заеми, и ипотечните кредити с фиксиран лихвен процент за всички класове вземащи заеми, продължава да е добро с нисък процент на случаите на неизправност. 10 януари 2008 година. В момента Федералния резерв не предвижда рецесия. 16 март 2009. Ще видим края на рецесията вероятно в края на тази година. Господин Бернанке е завършил Масачузетския технологичен институт, професор е в Станфорд и Принстън и може и да е блестящ икономист, но изглежда не живее в същия свят като нас с вас. През 2002 година излезе Пророчеството на богатия татко, предсказвайки, че наближава най-големият срив на фондовия пазар.
Не е нужно да си учил в Масачузетския технологичен институт, Станфорд или Принстън, за да виждаш бъдещето. В въведението на пророчеството на богатия татко писах: може би имате време до 2010 година, за да се подготвите. Както можеше да се очаква, пророчеството на богатия татко беше заклеймено от водещи финансови издания като Wall Street Journal и Smart Money. През 2007 година пазарът на недвижимото имущество започна да се клати, тъй като високорисковите длъжници не успяваха да плащат месечните си вноски за погасяване на своите заеми. Последва глобална банкова криза, която в крайна сметка повлече надолу Съединените щати и Европа. След щатите под планина от заеми падна европейският PEEGI. Португалия, Ирландия, Италия, Гърция и Испания. Ако не беше Германия, Европа и еврото може би щяха да се сринат. Кризата с дълговете се решаваше чрез създаването на още дългове. Поредица от възходи и падения, стартирали след 1971 година с арабските петродолари, продължават. Парите търсят хора и институции, които могат да вземат назаем още пари. От 1971 година насам световната икономика може да се разраства само ако хората вземат назаем пари. Днес билиони долари и други фиатни валути се търсят дом, заради което лихвените проценти са ниски, както за вземащите заеми, така и за правещите спестявания. Казано просто, финансовият свят обича вземащите заеми и наказва спестяващите.